Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играеме Super Smash Mobs. От доста дълго време не бях играл тази мини игра и днес просто реших да я играя. Освен това, ако искате да гледате по-често Super Smash Mobs, просто харесвате този клип и напишете в коментарите, че искате да гледате на тази мини игра. Да започваме, освен това да добавя, както казах, предния или по-предния клип, просто ви напомням за моите социални мрежи. Не забравяйте, че имам Facebook страница, където качвам неща, които в клиповете няма да ги видите. И току-що си изгубих първия живот, супер, браво. Освен това, личен ми Facebook профил мога да го видите долу в описанието, защото много от вас питат как ти е Facebook-а, как ти е Facebook-а? Ами, там може да видите как ти е Facebook-а. Съжалявам, че така тъпо го изимитирах някакво, защото толкова много хора питат. Факю е! Аз не помня кой ми беше любимия моб за игране. Абе, това беше ликването. Брат. Ужас! Така, топич умря. Факю е! Пръс. Знам само, че това пръска отрова. И че е много... Оу! И че крипърите бяха едни от най-ОП мобовете. Което наистина е така. Оу! За малкото бях пръсал, брат. Аз останах на... Не! Добре. I'm alive! Следващия път ще избира скелетън. Мисля, че скелетъна ми беше... Fuck you! Fuck! Аз съм рип! Тук няма ли някакъв реген? Пичове! Абе, защо биха ви от... Fuck. Бийте се вие! Искам някой от вас да умре! Не, това е тъпо! Защо? What? Аз политам? Не! Аз го убих! Само че и той мен уби! Fuck you, е! То мистер Крипър е много мощен. Гръмни го, брат. Ох, бе. Абе, трябва му забудеш. Така! Rest in peace. Абе! Той крипър е бил с двата живота ли, бе? Аз мислих, че то с това е бил с двата живота. Брат, няма да се получи. Така, то спайдъра ще ме бие май. Накрая. Аз трябва само да го пръскам и да бягам. Не! Добре. Аз съм с два живота. Фак! Ебато тебото паднах! Аз изобщо не взех, че тук има дупка, бе. Мислих, че това е просто някаква пропуст, така лекичко. Ама лекичко! Не е напълно дупка. Добре, в момента има шанс да съм обаче и много назад. А именно трето място. Затова трябва да се постара да убия господин Крипър. Фак, бе! Спри да ме фокусираш! Браво, аз сам се... Е, какво аз няма да се измъкна тука. Добре, тук що се избрах. My love. My skeleton и трябва да ги разцепя. Помня, че преди бях с един много добър, не знае колко добър, а мога да го играя. Мисля, че това е скелетън, така че... това тук е много кофти, това е с вода. И сега мисля, че ако паднеш във водата... Алеле, мале, Блейз. Оу. Леле, бах, ти праскачката.
Край. Стига, бе! Той е бахти нацепания, стига! Той мен фокусирал, рад ти директно ме изнасили. А, добре. Мистер Слайм. Не мога да отцеля, брат. Хем си... Хем си много, много дебел, хем пак не мога да... Ох, ще взема да си пъта да бъда вип, за да не бъда ретард, защото той е пич. Убий го! Едно, две, три, четири! Бум! Трябва да убиеме Блейза. Оцелих го! Ох, нещо лагна. Чайте се придвижиме малко напред, лекичко. Лекичко! Лекичко, че да не паднеме. Ей, се стана лошо. Това май ме видя. Ох, то някой даже умрял вече. Уху! Да, Блейза, той почти си лети, брат. Той си прави каквото си иска. Пати на цепената батка. Квак. Аз пръснах ли го? You have died. Добре, останахме с по един живот двама и някакъв пиче с ел. Това е Блейза. Йей! Поне съм на второ място! Брат, къв си ти, бе? Това не е никак честно. Кво? Кво стана? Second place, fuck you, ла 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 ла. Това пич беше с едно с хак, защото това Блейз е толкова ОП, просто той ни размаза, разката ни играта, нямаш какво да направя, хора. Много силен, когато играе с Блейз, ние... Няма какво да направим, той постоянно ни пръска с огън, брат. И не знам, някакви безполезни сме срещу него. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако искате да гледате още супер смаш, мога да обскарите този клип, оставете пи коментар и се борите за моят канал, да здрави си всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме срещу клип. Чао!